Какво пишеш ти, мамо? Виждам. Какво пишеш? Я кажи на мама, как прави кравата? Му. И какво дава кравата? Мляко. Мляко. А тати къде е? Абъч. И какво ще донесе тати? Какво ще донесе? Те. Парички? Да. А как прави мамо жабката? Каква? А гаргата? Гага. Гага. А как прави котенцето? А кучето? Бълбъл. Бълбъл. А как прави магаренцето, мамо? А как прави кончето? А прасенцето? Ку. Гру. А пиленцето? Пиленце как прави пиленце? Пи. Ка. А петела? Петлето? Кукуриго. Колко много е написала Райче. Браво, мамо. Ти на колко годинки си? На една? И колко голяма ще пораснеш? Много голяма. Ще станеш ли кака, мамо? Да. Да. Колко? Кака? Колко той? А как се казва мама? Ели. А бати? Мони. Бати Мони. А тати? Колко? Тати Тони. На патопа. Кажи чао. Кажи мамо чао. Мама. Мамо, кажи чао. Мама. Мама. Я чети, мамо. Чети какво си написала. Я да види мама ръчичката. На ръчичката има ли, мамо? Я? И на ръчичката е написала Райчи. Написала ръчичка. Ти имаш ли, мамо, химикал? Да. Хубав химикал. Какво пишеш ти? Рая? Рая ли пишеш? Как се казваш? Айо. Айде, чао. Мама.